Здравейте! Днес ще играем Minecraft Survival 2. В ония World последния път помните, че нещо се бъгна и така. И затова почвам епизод 2 в нов свят. Сега, за жал, всичко трябва да го правя много, да събирам дърво, да правя крафтинг тейл и така нататък. Но няма значение, ние ще се справим сега. Светът се зареди. Какъв късмет. Гъбово дърво. Не ми трябва. Още по-голям късмет. Колко дърво. Супер. Да съберем малко дърво. Да не отрили други ден. Дърва. Аз се пита да утре вечер детските няма. На това тъмен дъв. Няма никакъв проблем. Пробвам. Ох, извинете, малко. Ама ти вече си нощна? Да. Ама така да, добре, ако нещо ни направи и не измисля, аз ще ти се обадя. Чакайте, ще продължа да да събирам дърва. Но нека да се събера това и да се направя да се направя един крафтинг тейбъл. Значи все пак съм българин и играя на български. Повечето от приятелите ми викат, играй на английски, по-яко е, повече, така, аз викам, няма да играя. Аз съм си българин и си играя на български. Нали, че имам нещо против англичаните. Чакай, я да видя нещо. Съм че гледам, верно ли са го измислили тук? Да бе, тук слънцето. Да, нали, слънчоглед. Добре, да, така да направим пръчки. Пръчка. О. Добре. За да не си играем, взимаме 100 пръчки. Но, знаете, че така ми бъгва. Не мога да оправя този бъг. Те приятелите ми казаха, ако си имах с бедника на Survival, на Minecraft, малко ще бъгва и аз естествено да ви послушах, но не мога аз да ви кажа. Казаха ми, че ще получи повече харесвания, коментари, абонати, ако снимам на Minecraft. Бях прави. Вчера, преди 2-3 дена, гледам първия си коментар, по-точно втория. Но най-лошото е, че не ми позволяват, аз съм на 11 и не ми позволяват да си взема да си взема платената бендикам, да си снимам колкото си искам. Но без това и бендикам, но тя има много лошо качество и затова и меч повече няма да ми трябва, не ми се нали. Не. Винаги забравям брадбата. Нали, този епизод ще е кратък, защото ще е само 10 минути, ще да кажа секунди. Може да е по-малко, ако пак ми крашне играта. И да. Така да изкопаем маста и да отиваме на работа, да убиваме неща. Тук има само кошки, ама все пак нали ще събира пиле и нещо подобно. Пак много бъгва. Съжалявам за този бъг, не мога да го оправя, поне не знам как. Благодаря. Сега сети нещо, като ми дадоха пилето. Трябва да събера камък
Но по-после. Айде да вземем малко гъбки от това гъбово дърво. О, супер, харесва ми. Лилава овца! О, не! Лилава овца! Това е най-рядкото срещано нещо. Лилава овца, дами и господа. Тя е много рядка, затова нямам да убивам. Лилава овца! Лилава овца! За първи път в Майнкрафт виждам лилава овца. Добре. Първото клипче ви казах, че да не ме мислите за лук. Не съм, но просто много трудно откривам. Много трудно откривам смисъл диаманти, злати, такива работи. Но аз вече сега ще реша да се паля долу. О! Стига, бе! Ложка с мед. Да? Ложка с мед. Не иска. Ложка с мед, хора. И то цял ден си накаже, да то няма какво. Ивайло къде е? Той. Става. Калуянката. Става тъмно. Калуянката добре ли е? Да, стига. О, добре. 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 Благодаря ви, дърво и пръст. О, краси. Айде. Чао, чао. Така, добре. Имахме малко късмет. Чайте, може да просто да ми стигне, защото ако ми стигне, нали... Да, ще ми стигне. Дами и господа, изкачихме се! Гъба! Супер! Да, да е от гъбово дърво, хубаво да прочетем. Гъбо! Чайте сега... Ще изхвърля ненужния материал във водата. Например, това. Това. И това. И да бягам да няма хора да взема. Стига де! Нямам ценни материали, не е честно. Живота не е честен. Добре. Чакайте. Направим печка. Ох, дами и господа, скоро клипчето свършва, но поле. Добре, извиня, че къщаклях по бебело и нали свърши още два камъка, а пък ти нямам с какво да се катера, но да, ще събера още. Просто така, че да копаем надолу, надолу към спирката. Чакайте сега, какво става?